Здравейте, приятели! Намираме се на блок Струма, на покрива на блок Струма, град Плевен. На оглед на една хидроизолация, която е правена преди 4 години от плевенска строителна фирма. Само вижте окислението на хидроизолационната мембрана и няма какво да коментираме повече. По езика на майсторите строители, това казват, че е станало на крокодилска кожа. Истината тук, че проблема и причината за този проблем е ниско съдържание на битум. От материали от атактен полипропилен. Това нещо, съгласно нормативната уредба на България, е недопустимо. Проблемът тук е, че по жилищните блокове няма хора, които да разбират това нещо и каквото им дадат като оферта го приемат, защото е с най-ниската цена. А тази цена идва от материали, които са некачествени и негодни за изпълнение. Само вижте асансьорната шахта, за какво става въпрос. Ако ви е харесало това видео, се абонирайте за канала ни. Лек ден!